Здравейте, приятели! Аз съм Владимир Игнатов, а вие сте с Чисто земеделие. В днешното видео ще ви покажем как ние посяваме семената на морковите ни. Останете до края на видеото, за да видите как ще се случи това стъпка по стъпка. Моркова се засява от стопяването на снега и вече когато почвата може да се обработва до към края на март, в зависимост от вашия регион, преди да са излезли мравките, защото те ще оберат семената и няма да има съответно моркови за нас. Мястото на засяването на моркова не е задължително да бъде на пряка слънчева светлина, то може да бъде и на шарена сянка. В нашия случай, както ви казахме в миналите видеа, отглеждаме алелопатично градините си, затова ще засеем моркова непосредствено до доматите, което за тях е много добре като условия за развитие. Когато поливаме доматите, тогава поливаме и морковите си. Моркова не е необходимо да се прави на разсад, той се засява директно в почвата. Тъй като семената са много малки и е трудно да се дозират, когато се засяват в почвата, понякога, даже много често се случва това, 2-3 семенца да паднат едно до друго и след като започнат да израстват, да поникват, те започват да се задушават. Затова е хубаво в началото или средата на лятото, в зависимост от вашия климат и зависимост от това къде се намира градината ви, когато разредяваме моркова, той горе-долу е с размерите на бейби морков и това са едни от най-вкусните моркови, които ще ядете от вашата градина, тъй като са много малки, млади и сочни. Идеята на разредяването на този морков е да се направи място на другите да израстват по-големи и да се развиват по-оптимално, тъй като са много на едно място, те се задушават. Разредяването на морковите се случва горе-долу през един. Моркова е изключително богат на бета-каротин, което в последствие се превръща в витамин А. Това е изключително полезен витамин за нашето тяло, включително и за очите ни. Но това, което трябва да знаете, е, че този витамин е масно разтворим, което означава, че той може да се предозира. Затова не трябва да прекалявате с морковите, защото буквално ще придобиете оранжев цвят. Друга изключително голяма полза от морковите, за което много малко хора знаят, е, че всъщност листата на морковите са изключително полезни. Начинът, по който може да ги консумирате е да ги отрежете, да ги вържете на една връзка, да висят надолу, да ги изсушите и след това може да ги ползвате като подправка в множество ястия. Чистото отглеждане на моркова без химикали и препарати много по-лесно се случва, когато е близо до доматите, защото те взаимно се пазят и по този начин голия охлюв или много по-рядко, или изобщо не напада вашите моркови. И по този начин не се налага да пръскате с химия, която после ще консумирате и ще има множество вреди за вашето здраве. След като сме обособили с 2 колчета и един сезал, това може да го направите и с канап вашата леха, прекопаваме я, след което ще посяваме морковите. Хубаво е да обособите лехата си, за да знаете къде сте засяли моркова и в същото време да знаете откъде ще започва основната леха, в нашия случай с доматите. Ето по този начин изглеждат семената на моркова и по този начин ги посяваме в лехата. Като не е проблем да са по-нарядко спрямо магданоза, което може да видите в по-предното видео, което ви показахме. След като сме посяли нашите моркови, грижливо ги затрупваме с почва, за да можете да израстват силни и здрави. Почвата, с която покриваме морковите, е достатъчно да бъде няколко сантиметра. Не е нужно да бъдат по-дълбоки от 5-6 см. Ако пък са малко по-плитко, също не трябва да ви притеснява. Следващия процес, който е необходимо да се направи, като последно нещо в засяването на семената, е да се мулчира. Мулчирането представлява покриване с някакъв натурален материал върху лехата.
В нашия случай ще използваме суха трева, тъй като в момента няма много прясна. Но може да го направите с прясна трева, може да го направите дори с дървени стърготини. Идеята на мулчирането върху леката е да задържа нейната рохкавост и нейната влага по-дълго време. Това осигурява по-добро количество на кислород в почвата, мулчирането. А в същото време, когато тази суха трева се разложи, това ще бъде една много добра и екологична тор за нашите моркови. Съхранението на моркова може да се случи по няколко начина, като един много предпочитан начин е целите моркови да се съхраняват в съндъчета с пясък, а самото съндъче трябва да бъде на хладно място. Друг много добър и полезен начин е да нарежете морковите на купчета и да ги замразите на дози във фризера. И третият много предпочитан вариант е да минете моркова на чопър, да го сложите в един буркан и да сложите обилно сол, защото солта в случая е консервант, който съхранява моркова по-дълго. Този буркан се съхранява в хладилника и единственото, което трябва да имате предвид е, че когато добавяте от този морков в ястията, трябва да не добавяте сол, защото моркова в буркана вече е поел достатъчно сол. Надяваме се видеото да ви е било полезно и да ви е харесало. Абонирайте се за канала ни, за да не пропускате и други интересни видеа. И не забравяйте, чистата храна е здраве!